как да пречистваме картите, как да пречистваме нашето пространство и как ние да работиме с една хигиена, филтър, която така да бъде добра за нас и за клиента. На първо място, преди да започнете да работите, купувайки си тази колода, има много различни варианти как вие да пречистите, защото тя да достигне до вас и тя, за да се докосне до вашата енергия, тя носи нечия енергия вече. Сега, най-безобидният начин да си сложите тази колода в турбичка, найлонка и да я сложите в сол. И просто да кажете на солта да обере за 24 часа всичко, което е поето от тази карта, за да бъде пречистена. Друг вариант е, има такива моменти, в които вземате самата колода и създавате действие. Тоест всичко, което е заседнало, всичко, което в момента буквално има по самата колода енергийно, да може да се изчисти и да може по всякакъв начин да се освободи, т.е. да се слее тази енергия на карти Таро с вашата енергия. Друг метод е като почуквате. Друг метод, ако имате тибетска купа, може да чукнете или звънче, което така да разлюлеете. Ето сега тук, например, аз имам звънче. Това звънче може преди стартиране или пък когато си купите, просто с звънчето така хубаво да преминете през колодата, защото звука просто гони всичко, което е негативно. Или с тибетската купа просто минавате или слагате, да речем, купата върху тесте от карти. Ето както, вземате си колодата, вземате и казвате, нека силата и енергията на тази свещена купа и звука да пречисти всичко негативно от тази колода. От дясно, от ляво, отгоре, отдолу. И ако усещате, че има нещо, което всъщност е необходимо да бъде пречистено още, продължавате да чистите, но истината е, че тук звукът, вибрацията и всичко, което е необходимо, то чисти. Така може да пречистите вашите карти или колодата, която в момента ще работите или ще започнете работа с нея. Може да вземете такъв черен кристал, който беше черен турмалин, мисля, че беше, който беше за изчистване, или черен шунгит. Аз сега, например, имам тук, сега не знам къде ми е турмалина, но някъде по-надолу е в купата, но ето сега черен шунгит, който си стои тук постоянно при мен и си го използвам. Може да сложите кристала върху самата колода. Може да си вземете камък, може да си вземете парче от дърво, нещо, което е природно, нещо, което е свързано с елемента земя и да сложите този камък или примерно парче дърво върху самата колода и да дадете заповед, т.е. да дадете напътствие какво всъщност да направи този елемент с картите, т.е. да се пречисти, да се заредят, да се заземят, да се изчистят от всякакви блокажи и енергии и много е важно да казват истината, т.е. да не ви водят в заблуда насам натам, за да може вие да бъдете адекватни и да може да давате правилна информация. След като пречистите колодата, да речем избирате си някакъв момент, много е важно да знаете, в етичният кодекс го има, но тук също искам да го спомена, много е важно да знаете някои основни правила, които са важни, когато вие започнете да работите с клиенти, защото комуникацията е едно към едно, т.е. онлайн комуникацията, или офлайн, т.е. едно към едно на живо. Това ще ви даде възможност или човекът да взима от вашата енергия, или вие да взаимодействате от него, а вие не знаете този човек. Той, щом идва при вас, той ще дойде с проблем, няма да дойде човек, който няма проблем. И е много важно вие да се пазите. Може да си направите, само забравих да кажа, може да си запалите свещичка и през огъня да преминете с тестето. Също така, това е пак добър елемент, огънят да изчисти и да прекъсне всичко, което самата колода е приела. И когато вече направите чистката или пречистването, много е важно преди да започнете да се защитите. Може да използвате рунограма. Сега една от водещите рунограми, които аз използвам, но примерно моят съвет е да запишете самата руна, да активирате и после да изгорите да деактивирате. Тоест руната е много силно енергийна и ако не сте работили, просто проучете как се случват нещата или пък дали изобщо искате да използвате руни.
Защото това е енергия. И при едно неправилно активиране и забравяне на деактивиране, което аз съм го правила, просто буквално усещате как всичко бумти и може да гръмне във вас, защото усещате много голямо напрежение. Аз сега, например, активирам, да речем, с руната Иса Алгис Иса. Сега Иса Алгис Иса, сега ще ви я напиша. Това е права черта, две настрани и пак права черта. Лед, божествена защита, лед. Това е, нали, за активиране. Това е много мощна защита, която ще ви даде сила и спокойствие и ще ви така държи в защитено положение. Но доста често, понякога, ако не запишем самата руна, доста често, обикновено, ние забравяме, че сме активирали и после след това казвам, че, нали, не е приятно усещането. Много е важно да активираме и след това да деактивираме. Руната се активира с огъня, светлината на огъня. Също така изгарянето служи като процес на освобождаване на активацията на тези рунограми. Може да си сложите защита с рунограма, може примерно да си казвате кратка молитва преди работа с клиенти или пък при работа с нали, по-така специални случаи. Може да използвате някакъв ваш метод, който вие го усещате, но е добре докато заякнете, т.е. едно към едно, да имате комуникация с клиентите или пък с хора, с които ще работите. Много е важно тази публичната активност да бъде вързана с вас самите. Да се защитавате или най-простичкото, което мога да ви посъветвам, казвате, отправяте молба към Твореца, нека енергията на самия Творец да ме пази, да ме защитава от всякакви неправомерни, лоши, завистливи очи и всякаква ниска вибрация, за да мога да служа и правилно и точно да дам информация на човека, който е дошъл. Нали, моята мисия е да дам информация и да дам настройка на този човек, за да може той да стане още по-добър, още по-стойностен и така нататък. Всеки ще има някакъв метод, но картите се чистят, вие се чистите. И когато казвам чистите, много е важно да знаете, ако ви боли глава, ако сте болни, ако, да речем, примерно не се чувствате добре или има болни хора около вас или в стаята, не работите с карти Таро, защото тази енергия отива в клиента. И това може да рикошира много сериозно върху вас, тъй като това ще ви даде абсолютно непрофесионално отношение. И ако евентуално вие го направите и този клиент усети тази енергия, той ще се похвали на още трима и знаете, че негативните новини много по-лесно се разпространяват от позитивните. За да нямате такива главоболия, ако не се чувствате добре, но имате записан час, просто отменяте, казвате: не се чувствам добре, не мога в момента, не е правилно, не е редно. А то наистина е така. И когато вие спазвате тези правила, т.е. етичност към самата енергия на картите, тогава няма да имате проблем. Но ако примерно имате някакви болести или заболявания или пък нещо, което не е окей, или има някакви проблеми, скарали сте се с партньора или с децата, нервни сте, гневни сте, в момента обаче ви предстои някаква консултация, трябва първо да излезете от това състояние и трябва да сте спокойни. Таро се работи спокойно. Вие влизате в душата на човека, вие тълкувате неговата травма, неговият проблем, неговият емоционален спад. Вие трябва да сте на ниво. Не може да се допуска нещо, което просто буквално да отбиваме номера или пък да чакаме клиенти за пари, за да може всичко това да ни се струва по някакъв начин рационално. Хората усещат, хората не са глупави, вече станаха доста сензитивни и просто веднага ще ви преценят ставате ли, не ставате ли, и общо взето това може, нали, да има нож с две остриета, както има една дума. По-добре там да се оправиме, да се изцелиме, да се излекуваме и тогава започваме да работим, за да се чувстваме добре и да дадем пълната яснота, да се отвори тази интуитивност тук и всичко, което е свързано с информацията, която потича. Ще имате моменти, в които ще гледате една карта и ще говорите. Просто буквално следете информацията. Тя започва да се спуска, идва, дума след дума след дума. Всичко ще може да свързвате и абсолютно по някакъв начин, след като сте така фокусирани, имате желание и наистина се развивате. Това е в това видео за сега.